Эквестрия Гарос. Да, ние сме Эквестрия Гарос. И тук сме за да изкрещим, че магията на приятелството е това, за което пен. Нещата идват и нещата си отиват. Някои тръгват бързо, някои бавно. Кои неща траят, това аз знам. Но приятелството се грижи за нас през годините. Вишнен бум звън как разтърсва. Тяхната приятелска магия се усилва, която свирят. Виж силът им да блести от глава до пети изглеждат добре. С другари и близки тези момчета са. Изпусни микрофона светлини. Всички да започнат. Щедрост, честност, смях, доброта и преданост. Свободни да бъдем каквито искаме да сме. Живей живота си в хармония. Хармония. Нещата идват и нещата си отиват. Някои тръгват бързо, някои бавно. Кои неща трябва, това аз знам. Но приятелството си грижи за нас. Ние сме Эквестрия Гарос, стоим една до друга. Намираме магията на приятелство дълбоко в нас. Эквестрия Гарос. И ето как дъгата е върха.